Здравейте, днес ще направим сравнителен тест с монета сребърна 3 грама с подвижна вилка до 45 см, най-малката дълбочина е 25. Трите машинки са MyLab Equinox 800, Smart Pulse и Taxaci MDT 8000. Тестът ще бъде извършен в вертикална дупка с първоначална дълбочина 25 см. Ето е дупката. Поставяме вилката на 25 см. Включваме Equinox. Настройката е на поле 1. Усилена е машинката почти до края на 23 или на 24. На 24. Така. Бързина 3. Това е общо взето стандартна настройка. – 25 см. Може да се каже, че няма сигнал. Опитва се нещо да се качи. Но е предела това. Спри го. Така. Изключвам. Да. Другия прибор. На търсачето. Включваме търсачи. Така. Настройките на максимална сенситивити на 7. 15 е звука. Грунт баланс 835. Добре. Направи си грунт баланс пак. Не го задържи. Добре. Така. – 25 см. Ясен сигнал. Добре. Следващия прибор. Категорично го регистрира. Да. Спри го. Изключи ли го? Да. Тук ли беше грунда? Там е грунда. Малко. Обратно трябва. Добре. Още малко. Да. Ясен тон. Сети се. Така, изключвам на реда. Променяме дълбочината. Променяме дълбочината. На 30. Служдаме там. – 30 см. Добре, постави. Equinox има ли смисъл да го пускаме? Ами, пусти го. Нека все пак да го уважим. Добре.
покажи махи на чиста почва, за да се усети разликата. Разлика няма. Добре. Не регистрация. Тук нямаме регистрация. Следващия ред. Той е регулиран от предишния тест. Ако засилим, на чисто мини. Има опитва се да закачи нещо. Иска даже и с цветен тон. Добре. Следващия прибор. Той мисля, че вече е регулиран. Провери си пак земята. Чист тон. Дигаме нагоре. Добре. Достатъчно. Да удълбочим още. Така, изведи вилката. 35 см. Служи на метър. 35 см. Добре. Поставяме. Директно започваме от таксачето. Да, еквинокс отпада. Се отпада. Да покажем, че нищо няма питано. Добре. По-големи махове, на чисто милай. Че губим сигнала, мога да кажа. На 10 мятания веднъж се паза. Почти няма. Добре. Следващия прибор. Тук е насам. Тук е чисто за поле. Добре. Все още Категорично ясен сигнал. отчетлив сигнал. Добре. Стига. Дай да удълбочим още. На 40. Ама първо покажи на метъра. Нека да се вижда колко е дълбочината. 40. Добре. Прецени хубаво. Да. Добре. Пошли търсачето все пак. Добре. Нямаме сигнал. Добре.
Обратно. Да. Добре. Погасена ли земята? Да. Добре. Все още се регистрира. И още сигналът е отчетлив. Ослаб, но Махни. Махни сигнала и замахни на празна дупка. го има във всички посоки. Добре, постави пак сигнала. По-големи махове. Добре, достатъчно. Това почва правим теста. Почвата е сравнително тежка почва. Не е от най-леките. С големи загуби. Става доста твърда. Ето ги Това са машинките. резултатите. Това са резултатите. Дупката е до 40 см. По-надолу няма как да проверим.